И за да хора, аз съм мен геймър, приятел с мене. Лъчка! Да, и сега ще правим телефонни шики. Колко време ти дава да снимаш? 15 минути макс. Айде да се обадим на някой от Вайпера. Ще вземем номера на някой от Вайпера и се правим шега с него. Сега, чакаме. Може ли малко да се... Ще вземем номера на Етос. Искаш да вземем на Етос номера? Да. Безплатно съобщение. Чакай. Добавяне. Добавихме го. Така. Готов ли си? Да. И сега. Той с мъли започваш. Майнкрафт пие. И сме готови. Телефонът на абоната е изключен или извън обхват. Си изключил телефон. Щом не иска. И биспити. На Ники 07. Добавяне. Кой е той? Боже, каква снимка има. На CS. Ники 07 е тук. След сигнала запишете вашето съобщение. Добър ден, бихте ли искали безплатен сок и безплатни бисквити и също така и компот? Не беше шегата. Аре бе, брат, никой ли един човек, де си вдигне телефона няма? Аре, следващия вдига телефон, нали? Следващия се вдигне телефон. Да. Нали? Да. Ето. Да видим. Се обадим на Гого. То с хич го знам. Безплатно съобщение. Добавяне. Гого. Тези хора хич не ги познавам, да знаете. Просто са ме включили в някаква група и не познавам нито един от тях. И кой те е включил? Един приятел. Знаете. Тос как се казваше? Гого. Тихо сега. Тъкъм ще предаде за обаждането ви. Изключил и той телефона. А вие сте велики, бе, брат. Ей, очень да излиза. Не, няма, искам само да се проветри кръка. Ние в момента сме в една палатка. А как казва тая палатка? Уоу, крейзи. Ай се обадим на Какамия. Искаш Да. Какамия? То се казва Какамия. Може да се обадиш на баща ти да си скриеш номера. Ай се обадим на... Кой иска да се обадим на Какамия? Я майка би си кръстила детето, кака ми е. Ай, той така се пише във вайбата. То стай не зна се казва Какамия. Звъни. Мисля, че ще звъни. Звъни? Давай. Вдигни, моля ти се. Не се знае. Няма вдигни. Какамия. Ели да бъде сте бъдеца и биспити. Добър ден, искате ли съобщение? Ай, на Хеван Бул. Това е Хеван Бул. Това е Хеван Буш. Бул. Вие какво си мислите, нали така? Това е Хеванчо. Хеванчо Бул. Нали? Да. Хеван? Кой е Хеван? Хеван Бул? Ай, се падим на Хеван Бул. Да, Хеван е.
Хевамбул, айде. Нали това е Хевамбул? След сигнала, запишете вашето съобщение. Добър ден, бихте ли искали безплатен компот и секретарката е долу, носи високи бисквити, ако бихте искали. Ако Отговорете. бихте. Не, кой сама? Нито пък аз. Той не знае кой съм аз даже. Ай се опадим на Веско! Ай, на Веско е! Точно на Веско ли забравим да се обадим? Да, бе! Да Ама аз му имам номера, май. Да, имам номер. Нищо. Аре се обадим на... Дайте ми. На Алекс. Бившия на Деси. Да. Може. Левски София. Ай се обадим на Левски София. Кой е той? Да я знам. Ма искаш да се обадим на Левски София? Да. Това са Левски. Мале, ще се обадим на треньора на Левски, на футболен отбор Левски. Искаш ли? Да. Това не е вярно, но... Нали? Да. Айде да кажем, че истинският треньор на Левски. Нали? Да. Да се зарадваме. Левски, треньор на Левски, бихте ли сложил Тихо. баба ми на врата? Така звъни, да вдигна. Ти няма да говориш, чуй. Да. Ало? Ало? Бихте ли искали безплатен компот и соки бисквичи? Ало? Ами, искате ли безплатен компот? Безплатен компот? И щях да питам дали иска да сложи баба ми на врата, защото нали е Левски София. Левски София! Левски София. Та-дам! Аз други не ги знам. Левски. Ми звънахме на всички. На Алекс. На Веско. Не сме звъняли на Веско. М. На Веско витамин. На Васко е някакъв вече. Галинчо. Галин. Къде е Веско е? Веско! Еко. Къде е Веско? Ето го. Веско. Ари да се обадим сега и на Веско. Хора, те кълнави са, че не ги познавам. Са заклия. Хора, той най-вероятно. Аз имам 27 абоната. И то не вдигна. Ай се обадим на вас. Васко. На Васко витамина. На абоната е изключен или извън обхват. The Subscriber's telephone is Please try again later. Сетих се, чакай. Да се обадим на... Имам 13 абоната, ха-ха-ха. Аз имам, пък аз 26. Вече са 27. И сега кой ни вдигна за последно? Левски. Левски, София. Ай се обадим на Алекс. Добре. И ще кажа, Алекс, били иска безплатен сок и такова. Не трябва ли да се скриеш номер? Не. Ще му кажа, Алекс, искаш ли сок? Но то няма вдигна.
Нещо, все пак това може да е последната шега за Туич. Сега се обадихме на един и казахме: добър ден, търся Розалина Иванова Христова. Той: еми кажи дали е тук, бе. Телефонът на абоната е изключен или извън. Или извън. И ти го спи. Ай се обадим на... Гошо, на Гошо. Кой е той? На Гошо, космонавта! Не е нали? Той е космонавт. Не съм космонавт. Да, знам. Но де знам. Дали сме учили в училище? Що е възраст? Защо е Гошо? Как може така да кажа? Значи? Се обаждам на Иван. Кой е Иван? Иван Станков. А, Ти не го познаш. Нали? да. Ниде излиза. Не излизам проветрявам. Това е Буччан. Иван, мой да ти. Кажи, бе. Иване, Кажи. искаш ли безплатен компот и секретарката е долу, ако искаш да си вземеш безплатни соки бисквити? Не. Що? Ма бисквити Орео. Аз не съм, че тук аз съм извън града, аз съм на море. Ама сок от ябълки, бе. Вече за това. Еми, когато виж от това видео, кефете са... Ама абонирайте се. Благодаря ви за 27 абоната. Абонирайте се. Какво за е да има... това? Тихо. Благодаря ви за абонатите. Не мога да спра клипа. Мога да спра клипа. Кефете са, бирички, пийте и чао.